В момента слънцето както свети и зад мене на зелен екран се виждат едни линии такива светли, които се оказват, че са от шторите, защото има дупки по тях. Ти какви штори имаш? С дупки. С дупки? Георги! Мича! Умря! Педал! Как искаш? Давай. Той значи си там, късно... Мисля, че не. Да, не така как тук има дракон. Умря. Лошо е, бе, Макси друста. Не! Скоро. О, така е. Ела, зи. Чуква форса. Това за първи път срещна такава дума между другото. Не, духче! Точно пред мен се спря. Колата ни умря, няма маска крака. Поръш вълна съм. Няма да съм. Еми... Трябваше да флашна и пак умрях. Георги, този флаш беше уникален. Да, ама достатъчно. Проработи. Абе, я... Ама, така е честно. Гъди. Елате. Идвам, Георгане. Ето това е... Колко време седа като балерина, е така си чарджвам кюто като агне. Като балерина или като агне? Виж като бърге... Бъргерина. Трябва да го... Рушев, върдя се, но... Давай, споко. Парушев, бърдя се... Бърдя... Зи, как ще чувстваш? 100% нищо няма да правим. Го виж сега. Изи! Кво? Някой видя ли какво се случи? Някой трябва да ходи да ни пази нашия червен. Добре, Илиев, качи се нагоре и... Нашия червен. Пак си мидала и той да се... Да бе, братле, е това червеното. И така. Зи ходи и ти, ако искаш. Чай, че стигне да... Илиев, къде минаваш, бе? Абе, Зи, ходи и ти с него. Червен, бе! Да, шо? Да пак ти трябваше да лорнеш червения, какво правиш там? Умник! Илиев! Баща ми е те дал. Дойде пръдна и си тръгна. Тук, Георги. Имам предвид корки, но... Моргана е мидъл. Това му бил дум на корки. Тринити. Тринкити. Ти отзима тринкити. Ало, Моргана. Зи, какво правиш, брат? Какво правя? Майонеза. Моля. Как го измисли това?